tutti per prenderlo il piano per spedere te c'è stati per non erano. Želimo tu memo da pijamo pojemo se što izvijeti na tijelu tu, ja se ću svojom na mutu prema trenirani vrtu nebu. Na nebu možeš da praviš sitko. Možeš da se upustaš sred ravota, da se povoriš poštita. Ili... Zapod 8. Moje brisi, nije sada su odstupka 140 leva. Nego misli, sazdaj ujut za cijelu semestru. Klima тут memory пиана Асана е хипоалергичен и антибактериален. Сега, кръпцик, ние ми дана Кирова. Доста сигнали има вече при нас. Най-вероятният пример. Първо обаче ми се иска да констатирам нещо, което пропуснахме при първото включване на Елена. Тя днес празнува Милен ден. Родена в изборния ден, но празнуваща поне началото в Централната избирателна комисия. Милена, честит празник. Казвай как протича твоя празник и за нас изборен ден. Много, ами с напредването на изборния ден, разбира се, се увеличават и сигналите за нарушения. Започваме с последния, именно, че в 88 училище в квартал Овче Купел, или иначе казано в 51-ва секция, изборния ден е започнал по-късно, закъснял е, заради липса на бюлетини за гласуване за референдума. Затова сега ще говорим с говорителя на ЦИК. Госпожа Камелия Нейкова, да кажете, информирани ли сте за този проблем и вече работи ли се по неговото разрешаване? Да, Централната избирателна комисия е уведомена за този проблем. Бюлетините за националния референдум са били доставени в